Ако ви харесва това, което правя, моля абонирайте се за канала и харесайте видеото. Съзнание за просперитет. За теб земята ражда своя плод и няма да си в нужда, ако знаеш как да напълниш шепите си. Всеки, който иска финансова независимост, трябва първо да развие съзнание за просперитет. Забележете, че казвам развие, защото това съзнание не се появява по случайност. Никой не се ражда с него, нито пък може да ни бъде дадено. Това е състояние на ума, който е настроен и вибрира така, че да очаква да разпознава и да вижда просперитет и възможности навсякъде. Обратното на това съзнание е съзнанието за недостиг. Именно него притежават повечето хора. Съзнанието за недостиг очаква и разпознава липсата и ограниченията навсякъде. Като знаци по път, който като че ли води единствено към лишения, бедност и тежки времена. Никой няма да постигне финансов успех със съзнание за недостиг. Това е невъзможно. Не можете да пътувате едновременно по пътя към богатството и по пътя към бедността, защото те водят в противоположни посоки. И двата пътя са ясно маркирани. Няма никаква мистерия. Пътят, който изберете, ще определи онова, което ще ви се случи накрая. Какво съзнание имате? За просперитет или за недостиг? Ако откриете, че имате съзнание за недостиг, задачата ви е ясна. Трябва да се отървете от тази умствена верига и да развиете необходимото съзнание за просперитет. За да изградите съзнание за просперитет, трябва да следвате посочените 5 стъпки. Стъпка 1. Развиване на вярвания за просперитет. Има 4 основни вярвания за просперитет. Вярване за просперитет номер 1. Вселената е изобилна. Съзнанието за просперитет вярва, че Вселената е изобилна, че има по много от всичко за всеки. Ако успеем да се отворим за това. Вижте природата, щедра, екстравагантна, дори прахосческа в своето изобилие. Опитайте се да преброите звездите на небето. Не можете. Никой никога няма да успее. Те са стотици милиарди. Погледнете дивите цветя на полето пред вас. Шарнало се, докъдето поглед стига. Навсекъде цари изобилие. По подобен начин и пазарните възможности съществуват навсякъде. Ако фокусирате съзнанието си така, че да ги видите. Недостигът е единствено нещо в нашето собствено съзнание. Съзнанието за недостиг казва: няма достатъчно за всички. Ако аз имам много, то някой друг ще е лишен. Или ако мен ме повишат, някой друг няма да бъде повишен. Съзнанието за недостиг вярва, че всички се конкурират с останалите за едно и също нещо. И че няма възможност или пък има много малко пари и всичко е твърде скъпо. Помислете внимателно дали вие не споделяте някои от тези вярвания, защото те са сигурен знак, че съзнанието за недостиг се прокрадва в ума ви. Вярване за просперитет номер 2. Животът е забавен и възнаграждаващ. Съзнанието за недостиг вярва, че животът е труден и изпълнен с проблеми и препятствия. Съзнанието за недостиг вярва, че трябва да работите усилено за всичко, което получавате. Познавам много хора, които вярват, че трябва да работиш усилено за всичко, което получаваш, и винаги са работили усилено за всичко. Как иначе, след като споделят подобно вярване? Спомняте ли си какво казах по-рано за нашите вярвания? Съзнанието винаги ще ни дава подходящи доказателства в подкрепа на онова, в което вярваме.
Много хора вярват, че животът е суров и труден и за тях той винаги е такъв. Съзнанието за недостиг търси и очаква проблеми, трудности, разочарование и безсилие и винаги ги намира. Съзнанието за просперитет гледа на живота като на приключение. То очаква награди, то търси забавление и радост в живота и винаги ги открива. Когато дойдат проблеми и трудности, той ги вижда като предизвикателства, като възможностите, които те съдържат, търси ги и ги използва. Съзнанието за просперитет цени живота и знае, че със всяко ново предизвикателство идват и по-големи награди, и нови приключения, и повече забавления. Животът е богат и възнаграждаващ, а новите изживявания и още по-големият успех са точно за тъгъла. Вярване за просперитет номер 3. Има огромен брой възможности във всеки аспект на живота ни. Съзнанието за недостиг вярва, че нямаме никакви възможности, че най-доброто, което можем да очакваме, е онова, което се случва сега. То ни подвежда да вярваме, че няма значение какво правим, че всички добри идеи са вече измислени или че моментът не е подходящ за осъществяването на новите. За съзнанието за недостиг ситуацията винаги е безнадежна и никога няма смисъл да опитваш. Съзнанието за просперитет вярва, че има огромен брой възможности във всеки аспект на живота. Огромен брой. На 1, 2, 5 или 10, а огромен брой възможности. Къде са те? Питате вие, как къде? Навсякъде. Отворете очите си, отворете ума си чрез съзнанието за просперитет и скоро ще започнете да ги виждате. Нека ви разкажа една история, която илюстрира това. Преди няколко години на Велик ден станах рано и скрих 10 малки подаръка за специалната жена в моят живот. Щом тя се събудя, се казах, че съм скрил подаръци за нея. Тя скочи от леглото и развълнувано започна да ги търси. Аз след половин час бе открила 3 от тях. Седна доволна, решила, че това е всичко. Има още, казах аз, което я накара веднага да започне да търси отново. Успя да открия още 2 и тогава решила, че не е възможно да има повече. Спря да търси. След обяд метнах съвсем небрежно. Между другото, аз скрих 10 подаръка. 10 ли? Възгликна тя изумена и отново започна да търси, като този път беше много по-внимателно. Накрая откри 10 подаръка, но ако не й бях казал, че са 10, ще да спре на третия с убеждението, че е открила всички. По подобен начин, ако вярвате, че има ограничен брой възможности, вероятно ще откриете малко, ако изобщо откриете някакви. Защо да си правим труда да продължаваме да търсим възможности, които не съществуват? Но ако вярвате, че има огромен брой възможности във всеки аспект от живота ви, вие ще ги търсите активно. Помислете върху това. Огромен брой възможности за крепко здраве. Огромен брой възможности за създаване на нови връзки. Огромен брой възможности за вашият напредък. Огромен брой възможности да сте по-близо до семейството си. Огромен брой възможности да живеете изпълнен с забавления живот. Огромен брой възможности да спечелите много пари. Нека разгледаме печеленето на пари. Обичам свободната конкуренция, обичам системата, която възнаграждава изобретателността и въображението. Във всеки може да спечели много пари, ако е въоръжен с правилните идеи и правилната нагласа. Пазарът е вълнуващ феномен, динамичен
и вечно променящ се, изпълнен с възможности, които чакат да бъдат осъществени. Десетки милиарди сменят собствениците си всеки ден. Парите са в постоянно движение, текат във всички посоки. Тогава защо да не вземете своя дял, като допринесете за системата? Всяка година в Северна Америка се разкриват повече от 700 000 нови фирми. Всяка от тях предлага нови възможности, защото всички те се нуждаят от печатърски услуги. Счетоводство, правни услуги, реклама, персонал, поддръжка, табели, офис мебели, възможности навсякъде. През 1940 година в САЩ е имало 10 000 милионери. През 80-та година населението се удвоява, на броят на милионерите нараства до 500 000. До 1997 година този брой надвишава 2 милиона. Дори като се има предвид инфлацията, това е изумителен растеж. Възможности навсякъде. В историята на цивилизацията не е имало така бързо променяща се среда, като тази, в която живеем днес. Нещата се променят постоянно и онова, което е ново и революционно, тази седмица остарява след 6 месеца. Този вихър означава, че възможностите се създават бързо всеки час. Всеки ден има хиляди нови възможности, които не са съществували вчера. Възможности навсякъде. Милиардерът Бил Гейтс, основател на Microsoft, споделя следното. Мисля, че това са чудесни времена. Сега има толкова много възможности, които не съществуваха преди. Това е най-доброто време да основеш нова компания и да стартираш бизнес. Къде са вашите възможности? Действайте и ги намерете. Те са около вас. Вярване за просперитет номер 4. Моя отговорност е да бъда успешен. Съзнанието за недостиг вярва, че да имаш много пари е лошо. Че трябва да имаш само толкова, че да задоволяваш основните си нужди и ако имаш нещо повече от това, лишаваш другите. Съзнанието за недостиг вярва, че успешните хора са егоисти, че са алчни, че пренебрегват семействата си, имат погрешни приоритети. Съзнанието за просперитет вярва, че е добре да имаш много пари и успехът е отговорност на всеки. То вярва в това, защото разбира, че колкото повече пари изкарваш, толкова по-голям потенциал имаш да помагаш на другите, особено финансово. Елементарно е как един филантроп ще даде за благотворителност 10 или 10 000 долара, ако не може да ги спечели. Парите могат да бъдат използвани по много начини, за да се помага на хората около нас. Радвайте се на богатството си и помагайте на другите да просперират. Когато сте успешен, можете да дадете много за благотворителност, да помагате на приятели, да давате на не толкова богатите, да създадете огромна финансова енергия и да я насочите където пожелаете. Ваше задължение и отговорност е да помагате на другите да просперират. Първата стъпка в изграждането на съзнание за просперитет е да отпечатате 4 вярвания за просперитет във вашето подсъзнание. 1. Вселената е изобилна. 2. Животът е забавен и възнаграждаващ. 3. Има огромен брой възможности във всеки аспект на живота ми. 4. Моя отговорност е да бъда успешен. Стъпка 2. Търсете и разпознавайте изобилието в живота си. Вие сте заобиколени от изобилие. Нужно е само да отворите очи и да го видите. Не чакайте парите да се изсипят на пътя ви. Преди да сте се почувствали проспериращ. Почувствайте се проспериращ сега. Имате ли изобилие от приятели, изобилие от добро здраве,
изобилие от идеи, дрехи или време. Потърсете онези аспекти от живота си, в които съществува изобилие. Как програмирах ума си за просперитет и забогатях? Нека ви разкажа как започнах да програмирам ума си за просперитет. Живеех в малка хижа насред гората, без електричество и течаща вода. Нямах пари, но разбирах принципите на просперитета и започнах да програмирам ума си. Докато сечах дървата за огрев, благодарях за изобилието си от дърва около мен. Докато ги подреждах, си казвах: не една цепеница, не две, не 10, а изобилие от дърва, които ще ме топлят. Когато ядях храната си, възхвалявах себе си и Вселената за изобилието, което имах. Ако имах купа с грозде, броях зрънцата едно по едно. Не едно зърно, не две, а изобилие от зърна. Докато се разхождах из гората, виждах изобилието около мен. Полята бяла изпълнени с хиляди диви цветя, безброй дървета, птици и животни. Природата наистина беше щедра. Въпреки че нямах пари, аз фокусирах ума си върху изобилието. Знах, че ако го поддържам така, скоро ще видя проявата на това изобилие. Когато изнесох първата си лекция, имах малко пари. Затова отседнах в третокласен хотел. Бях много притеснен от това и се погрижих никой да не види, че влизам там. След обедите често отивах в лобито на първокласен хотел, за да поемам енергията и вибрацията на това място. Скоро вече изкарвах достатъчно пари, за да отседна в първокласен хотел и възхвалявах Вселената за нейното изобилие. Един ден, докато вървях по коридора на хотела, погледнах една току-що изчистена стая. И с изумление видях огромна дневна без легла. Помолих камериерката да ме пусне вътре да я разгледам. Бях изненадан, че стаите всъщност са две. Голяма дневна и отделна спалня. За първи път виждах хотелски апартамент. От този ден започнах да се представям в хотелски апартамент. И след време наех такъв. Всъщност не можех да си го позволя, но исках вибрацията на богатството, макар и само за една вечер. Разходих се из апартамента, като чувствах изобилието. Седнах на плюшения диван и качих краката си на масичката. Това беше истина. Бях наел апартамент, макар и само за една нощ. Благодарих на Вселената за изобилието й. Постепенно започнах да осядам все по-често в такива апартаменти. Първо спечелих малко пари, после повече, докато паричните потоци не започнаха да потичат към мен. Наполеон Хил, финансов ментор на много велики личности, казва: когато големите пари започнат да идват, те идват бързо и в големи количества. А вие се чудите къде са се крили през всичките години на оскъдица. При мен стана точно така. Още си спомням деня, в който осъзнах, че наистина съм пристигнал финансово. Случи се на едно парти за 5 годишнината от моя курс по мисловна динамика. Беше в Сидни, Австралия. Бях на световна обиколка и отседнах в президентския апартамент на хотел Шератън. Апартаментът беше разкошно. Дневната бе голяма, почти колкото лобито. Имаше огромна стъклена стена и цял Сидни беше в краката ми. Операта, пристанището, блещукащите светлини на града, великолепна гледка. Забавлявах гостите си, когато си помислих каква игра на съдбата. Помолих за извинение и отидох в спалнята си, а оттам на частния балкон с изглед към океана. Само преди 5 години бях живял в хижа
без електричество и течаща вода. А сега забавлявах приятелите си в президентски апартамент на един от най-изисканите хотели в света. И не само това, ами им бях платил за цял месец. Парите вече не бяха проблем. Спомнях си как на времето програмирах съзнанието си за просперитет. А сега виждах плодовете и благодарях на Вселената за тайните на успеха, които се бяха разкрили пред мен. Тогава си обещах, че ще предам тези тайни на другите и се върнах при гостите си. Започнете програмирането на ума си за просперитет сега. Аз започнах моето програмиране, когато бях много беден. Няма ситуация, в която да не можете да започнете програмирането за просперитет. Стъпка 3. Разпознайте успеха навсякъде и се свързвайте с него. Научете се да виждате успех на някъде и да погледнете. Навсякъде има богатство. Идете в центъра на вашия град и вижте огромните офис сгради. Мислете за успеха, който се съдържа дори само в една от тях. Може да сте сигурни, че архитектът, който я е проектирал, е спечелил много пари от това. Строителят, който я е издигнал, вероятно е направил цяло състояние. Собствениците на сградата очевидно са богати и успешни хора. Онези, които са наели разкошните офиси, също трябва да са успешни. Сега си представете колко богати и могъщи са онези, които са наели апартаментите на върха. Дори само тази единствена сграда е въплъщение на огромен успех и вие можете да го умножите по броя на сградите в града. И това е само началото. Съзнанието за просперитет вижда успеха навсякъде около нас. Стига да си отворим очите за него. Никога не пожелавайте чуждото богатство. Признавайте си го приемете като доказателство, че може да бъде постигнато. После уверено си напомнете, че и вие можете да го направите. Търсете и признавайте успеха навсякъде. Именно съзнанието за недостиг отвърля успеха и се опитва да принизи онези, които са го постигнали. Пазете се от такива мисли, като от смъртоносна отрова, защото те са точно това – мисловна отрова за вашия личен просперитет. Винаги отдавайте признание, бъдете щастливи, щом видите успеха си. Без значение дали е ваш или чужд. Отворете очите си и забелязвайте успеха навсякъде около вас, в изобилието. Той ще бъде и ваш, ако успеете да настроите мисленето си към просперитет. Стъпка 4. Четете вдъхновяващи книги, слушайте касети за самопомощ, присъединете се към групи и организации, които търсят успех. Всичко, което правите, става част от вас. Книгата, която четете сега, е изпълнена с променящи живота принципи, които ще окажат огромен ефект върху вашия живот. Стига да ги приложите. Ако имате възможност, участвайте в моя курс по мисловна динамика, но почерпете информация от други извори, от книги и групи само за самопомощ, литература, съвети и всичко, което би вдъхновило за успех. Стъпка 5. Свързвайте се с успешни хора, както в действителност, така и във въображението си. Ако искате да бъдете режисьор, свържете се с други режисьори. Ако искате да бъдете художник, намерете други художници. Ако искате да сте успешен, търсете компанията на успешни хора. В компанията на тези хора вие черпите от енергията на успех. Успешните хора имат мисли за успех, вземат успешни решения, създават успешни планове, изпълняват успешни проекти. Можете да ловите тази енергия и да използвате дори само като сте в тяхната компания. Успехът е ваша отговорност. Трябва да осъзнаете, че
Като имате онова, което искате в живота, допринасяте към общото човешко щастие, помагате на другите в създаването на техния успех. Успехът никога не отнема от другия, а по-скоро създава още успех и помага. Колкото по-успешна е една икономика, толкова повече възможности съществуват за всеки. Колкото повече пари имате, толкова повече харчите за стоки и услуги, което създава още пари и печалби за другите, които също купуват стоки, услуги и така нататък. Когато успешните хора помагат на останалите, те се превръщат в пример за подражание и така техният успех се прехвърля на другите. Ваше задължение е отговорност да сте успешни заради себе си, заради децата си, заради приятелите си, заради всеки, който влиза в контакт с вас. Всички ще спечелят от това. Вашият успех помага на мнозина. Вашият провал не помага на никого. Помислете за това, преди да се задоволите с нещо по-малко от успеха. Съзнайте, че вашият успех е не само лична амбиция, но и ваша отговорност. Не бъдете егоисти, успявайте. Светът се нуждае от вас. Моля, харесайте видеото и се абонирайте за канала.